Хайде, добро утро от Витоша 100 от, чакай да видим, 35-я километър. Искам само да ви кажа, аз съм в Боснек, между другото. Много е яко тук, никога не съм бил в Боснек, много красиво село, страхотно. И Чуй Петлова много ми хареса, но с него тренирах. Тоест от него тренирах, а тук не съм минавал. Искам да ви кажа, че няма по-яко нещо от това да бягаш през нощта под звездите, сам, от време на време други бегачи, които минават покрай тебе, и да виждаш далечните стени от селата долу, да бягаш в планината след дърветата и да чуваш звука на планината. Има нещо много магично в звука на планината, хора. Нощем с тия яки суперзвезди и с луната, която още седи даже. Няма да я видите сигурно, да. Няма как. Тая камерка. Айде!